Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Николай Колев се интересува, презреждат ли се колите във Формула 1 във всяка част на квалификацията, с какво приблизително тегло на горивото влизат в Q3, например, от двете страни на болида ли има отвори за зареждане. Значи, много зависи от пистата, от подготовката на гумите в конкретната гран-при, за да се определи количеството гориво, с което се зареждат автомобилите преди всяко излизане. Не само за Q3, може и в така самата финална фаза на квалификацията да има две отделни зареждания, ако има два отделни опита и примерно да има гориво само за една скоростна обиколка. Но в много случаи се зарежда и малко по-голямо количество гориво, за да бъдат направени примерно две подготвителни обиколки. В Джеда, примерно, по време на квалификацията, Макс се опита с някаква подобна стратегия да накара гумите да работят по-добре. Така че много зависи тази подготовка и това зареждане на резервуара с условията на пистата, с избора на гуми, с избора на настройки. Иначе, като количество гориво, зависи пак от консумацията, от характера на трасето, на различните писти. Изгарянето на горивото в една обиколка е различно количество. Разбира се, че всеки отбор се стреми да постави минимално количество гориво в резервуара, за да бъде автомобила възможно най-лек и да постигне по-добри резултати. Как да кажа, има писти, на които консумацията е много по-висока и такива, на които е по-ниска. Педала на гъста е натиснат в по-кратък период от време, друга да е натиснат повече. Сега колко конкретно гориво се изгаря, аз мисля, че по време на голяма част от състезанията говорим и за това. Така че няма как да бъда конкретен, или просто има различни трасета. Иначе, онова, което също е важно, да, при зареждането, мисля, че по-голямата част от модерните резервуари биха могли от двете страни да се зареждат. Няма както в миналото, когато имаше зареждане с отварянето на клапата, имаше една основна гърловина, през която горивото постъпваше за точно определено време. Сега мисля, че вече играта е много по-свободна и биха могли да използват различни начини, които да изпомпват горивото по-бързо, да го връщат в резервуара, и в хода на самите състезания, разбира се, няма зареждане, знаете много добре, с гориво. Но в това отношение свободата е пълна и е важно как точно отбора планира и количеството гориво, което поставя в резервуара в конкретните сегменти на квалификацията, защото те някой път и симулират още в Q1 това, което ги очаква в Q3, ама условията за Q3 малко се променят и не винаги се получава точно тази картина, която те биха искали да имат. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.